Здравейте! Аз се казвам Весела и това, което силно ме вълнува, е разказването на истории. За щастие, професията ми позволява да правя това чрез картинки, във вид на илюстрации, комикси и най-често анимационни филми. Напоследък ми се случва да мотивирам деца да се изразяват чрез рисуване. Всичко започна през 2008 година, когато по повод издаването на комик-сборник на тема «Различие и толерантност», аз се запознах с 8-годишния Слави от квартал факултета. И заедно нарисувахме комикса «Някъде далече». Тогава за първи път аз посетих този квартал, добре известен на софиянци като ромско гето. Може би малко от вас са имали повод да попаднат там и ще ви се стори невероятно, ако ви кажа, че почти никой случайен таксиметров шофьор не би взел този курс. Каква работа имаш там е най-често задавания въпрос и в най-добрия случай те оставят на входа на квартала. Ние нямаме работа там. Там е опасно. 90% от жителите са роми. Факултета е гето. Нищо ново, нали? За мен новото беше, когато разбрах, че повечето от жителите на квартала смятат, че е по-опасно извън квартала. Също и децата. Преди година и половина се върнах там и заедно с мои партньори от Компот Колектив и 9 деца от квартал факултета направихме интензивна комикс-работилница в рамките на 4 дни. Рисувахме на улица Нов живот номер 8 и така нарекахме проекта. Това са портрети, автопортрети на участниците и тук с мен са двама от тях. Емо и Латин. Идеята беше чрез комикс послания децата да изразят своите впечатления от действителността, която ги заобикаля. Действителност, за която аз лично от тях научих много и преди това познавах оскъдно. Невидимото дете е заглавието на комикса, направен от Латин. И той е тук, за да ни разкаже малко за своята история. Аз съм Латин. Историята в моя комикс започва с нещо, което се случи на мой приятел. Една сутрин той отива на училище. По пътя го срещнало дете, то го нарекло мангал и го ударил. В този момент Яшар си помислил, че ще е по-добре да е невидим и той станал невидим. В класната стая никой не го е виждал и не го забелязва. След училище едно дете с добро сърце го видяло и му предложил да поиграят заедно. И тогава Яшар стана отново видим. Супер си! Комикса на Емо се нарича «Футболна мечта». И той също ще разкаже кратко за неговия комикс. Аз съм Емо, живея в квартал факултета с майка ми, брат ми и баща ми. Обичам да играя в футбол, но като играя в футбол с приятели, дигаме прекалено шум и нашите съседи от квартала започват да ни кръщат. Но ако отидем на поляната, там отрупано с лукуци и понякога седим и си мечтаем как би било супер да имаме футболно игрище. Браво! Това са само две от историите на децата. За мене беше важно тези истории да бъдат видяни и чути. Направихме изложба с комиксите на децата в Централна столична галерия, където децата-автори станаха видими. Организирахме отворена комикс-работилница, където децата от квартал факултета бяха ментори.
Издадохме и комикс-сборник, който се разпространява с благотворителна цел и сме на път да сбъднем общата им мечта. Построяване на малък кът в квартала, където те да могат да се срещат и да общуват. За мене лично най-важният и съществен резултат от този проект беше общуването с тези деца. Това, че те успяха чрез рисуване и комикси да се самоопределят и да се почувстват по-значими. Комиксите сбъдват ли мечти според теб? Според мен да. Според мен да, защото покрай комиксите се запознах с много нови хора, които се интересуват от мен. Емо, според теб? Аз мисля, че да, защото исках дървена къщичка, в която се събираме всички приятели и тя скоро ще се построи. Разказвайте истории. Те понякога сбъдват мечти. Разказването на истории ни помага да разберем по-добре другия и себе си. И в крайна сметка живота на всички се върти около разказването на истории. Благодаря ви. Супер сте. Беше ли страшно? Мерси.